вечер, уважаеми гости! Добре дошли на тържеството за честване на 30-та годишнина на фирма Lemax BG. Lemax BG, добър бизнес и много успехи им пожелаваме за напред. И пак аплодисменти за тях и за госпожа Анита Василева. Виждаш бързо и отминаваш и после стои след те поставяш. Но да повярвам, не мога. Аз виждам слънце в твоя поглед. Lemax BG е основана през 1993 година в град Перник от Анита Василева и Любиша Иванович с предметна дейност внос и износ на хартии и картони. Компания Lemax BG се разраства и се премества в София през 1998 година, където основава собствен офис и база за рекламни надписи. От тогава всяка година участва в изложения и панаири, където печели награди за качество, усърдие, креативност и умения, а доволните клиенти са повече и все по-сериозни. От това скромно начало до тук, тази вечер, постигнахме значителни успехи и създадохме моменти, с които сме особено горди. На първо място, Lemax BG се превърна в разпознаваем и наложен бранд, който се асоциира с качество и внимание към детайла. Тефтерите красят бюрата на най-важните хора в България. Гордеем се да посрещнем всички празници в календара и всички сезони на годината с тематичен мърчендайз в асортимент от 5000 артикула за рекламните кампании на нашите клиенти. Уважаеми партньори, гости и приятели, за мен е огромно удоволствие, че сте тук сега да отпразнуваме 30 годишнината на нашата фирма Lemax BG. Що се отнася до мен, аз все още не мога да осъзная кога минаха толкова много години и какво точно съм правила аз, за да бъдем успешна и работеща фирма през целия период, без прекъсване, на фона на толкова много турбуленции, макро и микрокосмоса. Но със сигурност мога да кажа, че всичко, което съм направила, съм го направила с желание, по възможно най-добрия начин и съм влагала капчица любов. С много от вас се познаваме още преди основаването на фирмата и факта, че сте тук сега, означава много за мен. Прекарали сме заедно почти целия си съзнателен живот. Днес сред вас са първата ни служителка, госпожа Десислава Любомирова, и първият ни клиент, господин Филип Филипов. Моля да посрещнем с аплодисменти Мариана Куцурски, генерален директор на фирма Прецизион. Драги домачини, дами и господа, izuzetna je čast i privilegija
biti danas sa vama i biti deo ovog veličanstvenog jubileja. Posebna nam je čast što već 3 decenije idemo u istom smeru sa gospođom Anitom. Moj brat Marko i ja smo bili deca kada smo slušali tatine priče o mladoj dami izuzetnog talenta sa kojom je uspostavljena poslovna saradnja. Sa puno pažnje slušali smo o njenim uspesima i neverovatnim poslovima koje je zaključila. Danas, 30 godina kasnije, čast nam je da gospođu Anitu zovemo pre svega našim prijateljem i članom porodice. И ние от фирма City Events сме безкрайно благодарни за това, че те ни направиха част от техния незабравим празник. Честит рожден ден! Лемакс! Честит 15-ти евро рожден ден! Още 15 евро по 15 евро. Календар. Има всеки място и за своя ден. Знай си от край човека, че тогава е роден. Ами сега празника трябва да започне, всички да се веселим, има достатъчно пиване и хапване, така че даваме старт на веселбата. Otworićeš prozor i bez sreće upalit ćeš penje, al me biti neće. Znam da si od mene sam daleko i neću vidim ovaj dan. Zamirišu jorgovani. Otvori mi svoja vrata, ja sam čovek koji kuca. Verni sluga što te voli, zarobljenik što te voli, ti kraljice. За най-добрите танцори! Айво! И сега всички приятели, партньори на Лемакс да си пеят това. Казано честно всичко ми е наред. Тече спокойно си гледам напред.